Здравейте, казвам се Мирослав Антоски и съм от България. Моята компания Waste Consult работи 15 години на територията на България, като предлагаме различни решения в управлението на отпадъци. Възможно най-добрите на около 200 компании в България. Успяваме да съчетаваме консултациите в екологичното законодателство, както и реалното управление на специфични потоци отпадъци. Какво очаквам от ИФАД тази година? За пореден път ИФАД доказва, че е водещ панел в технологиите и в иновациите. Това е мястото, където може да се създадат определено добри контакти и определено дава посока за развитието на екологичния сектор в света, не само в Германия. Няколко думи за SEDA Technologies. Имам възможността да бъда представител на SEDA International за България. SEDA е компанията, която предлага наистина уникални продукти с развитието на електромобилите и увеличаването на тяхния пазарен дял. Смятам, че техните продукти ще бъдат все по-значими и все по-необходими. Те определено са уникални, иновативни и с висока степен на защита и сигурност.